Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Скрибъл. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продукти от ZOMG. А сега, приятно гледане! Защо винаги Турбо избира първи? Защо не? Къде, защо винаги рисува първи? Защо не? Защо да? Я дизлайк, че да си знаеш. Как не е макара, бе? Турбо! Право в целта! Крадец ли? Ох, майко мила, време е да не... Аз няма да... Дори... Аз отивам да... да хапна нещо, като той приключи да рисува. Това е монстър. Чуден. Защо крака, а защо краката му левитират? Да, защо е с откъснати крака? Защото ме е измъчил. И едната ръка като гледам ми е откъсната. Не, едната като гледам така е реко кривнал. Недък се е родил. Чао да му направим очите. Какво направи бе човек? Кът на изпражнения. Човек ти го направи като някой изнасилвач. Някой още да напише бърза. Слон. Това е монстъра. Той е в Даскъл. Опа, чакай. Той е... Даскъл. И естествено, като ученик от първи клас, за себе си винаги носи една... ранчка. Така. В тази ранчка има един несесер. Турбо не е бил давна на Даскъл и не помни. А, определено. Дер, крадец, не знам какво вършиш в момента. Човек в момента си нарисувал как някакъв, да не кажа какъв, стреля се с извънземно оръжие по книга. Това е точно първокласник, аз. Ама да, той точно има мустак и брада. Да, да, мустак и брада на първокласник. БДЖ, ето го. Ай, стига, бе! Кво стана, бъгна? Ох, добре! Добре! Да, представи си, че това е монстър с зъби. Как ни е тиранозавър, бе? Какво му е на опашката, бе? И той тук е хванал една паржола. Тук е детска играчка. Така, той е хванал една паржола от тук, ето така. И си я хапва. Тук имаме едно еленче. Представете си, че това е... О, боже, Василе, какво направи ти, бе, човек? Тихо, представете си, че това е елен. Той яде трева. Може да яде и плодове. Чай, сега ще направя маймуна, която яде и плодове. Това са и ръцете. И държи плод. Сисо, това яде месо, това яде трева, това яде плод. Ми, че каква е, бе? Ми. Вегетарианец ли, кво? Кръдец? Не, не, какво е това? Чай, ще направя пътки. Много, много ми хареса пържолата, обаче как наблегна на мен. Оба се! Вегетарианец ли е, бе? То верно е вегетарианец! Yes. Как не е мръсен канал? Какво трябва да е това? Казвам. Не, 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 това дето стърчи от тръбата. Чакай, откъде знаеш, че е тръба. Това е тръбая. Израстък е, израстък. Според мен още не го е нарисувал. Ааа, сетих са. О, добре. Сам трябва да го насръш още малко. А, след си се мини, че да го нарисува още малко. То си мисля за сети. Дяволите! Това на монстъра любимото. Браво, Турбо! Това е тръба, бе, не виждаш ли? Това ти тръба, бе. Тръба е, бе! Тръба с насекомо. Пеперо да амулец ли е, какво е това? Водно конче... Първото от което? Кога водните кончета почнаха да носят в ръчичките си... Не, той е кацнал. Той е кацнал. Ега ти кацналото на въздуха, де пара кончето е кацнал. Това е някакъв си там. Чай да ги багна малко. Няма се само. Квадрат, ти Майнкрафт ли рисуваш? Човек! На хората телата са свързани органи. Не с отделена глава от тялото и... Ега ти краката!
Човек, ти го направи чудовище. Ка, това е някакво момченце. Това ще нарисуваме и момичето. Чай сега, чакай да я направим някаква такава. Да се почувства женствена. А добре, а тя защо там има? Шнорхел! И с една кришка. С какво? Нищо, нищо. Как може? Деца. Не знам. That's short. Какво е това, бе, човек? Разхождат техният... тяхната... рожба. Рожба. И какво ти е? Отроче. Точно това си мисли... КОТЕ! Кой разхожда котка първото, което е? И второ, от кога котките са червени и приличат като гущери? Откакто крадеца ги измисли. Да, да. Човек, някой да направи екзорсизъм върху крадеца, моля ви се. Абсолютно. Не, дейте, че верно ще му ги направи някой. Къпто, бе. Оооо! Добре, изпреварих турбото. Аре, крадец, който и... Това са антени! Това са антени! Това са да, сателит! Да, антени! Електро... грамотвори са! Гробище! Какво тоа е? Малека си гаден... Айде, забедам! Има големи уши, ей такива. Аре, бе, не види заприличва на нещо. Как на... ни е вампир, бе? На част от един. На част от един филм. А, значи не знам. Има малко плешива главичка с. Мъци! Космички. Не, не, аз се опитам да се сетя. Сещаш ли се за филма? Това някакъв вампир трябва да е. Не е вампир. Това Джейсън ли е? А, трябва ли да е Смигъл? Не е Смигъл. Смигъл! Първото няма такива зъби, второто не съм толкова с големи очите. Второ, човек, не съм художник! Турбо ми изпревари. Не съм художник! Турбо... Чай да му направим носа. От мен ли го видя? Хобит ли е, бе? О боже, къв ти хобит? Кой ще измисли хобит, бе? Хобит! Васе, ти не знаеш как изглеждат хобити! Чакай малко, не съм кал... Ама по-малко... Ще... Чакай! Хобит, не, той е част от филма! Той е хобит, ама не си всички хобити как него. Е, аз само не него, аз само него съм запомнил. Пак ще е някакъв инжекцион сигурно. Тя че тая мишка ми е накрива. Не, хладилник ще е нещо, светиш хладилник. Ти си хладилник. Знаеш кога, аз това дори няма да се опитам, няма дори да разбера какво е, няма да го напиша. Аз се сещам какво е. Аз не се. Айде! Аре, как се сети ми обясни? Еми той го е направил! Турба! Крадеца си шиба коментрот. Писна ми от тази дума, брат, няма клип без нея. Можех да избера много други неща, но исках точно това. Това ти перспектива, бе, човек. Това... Тихо, крадец има! Крадец има новини за нас, тихо! Чакайте. Тази дума ще ви хареса много. Пайнер? Не. Джи-джи! Е, ти ме развали всичко. Е, как не е беден? Педал? Как бе? Как го позна? Как? Как го позна? Аз съм господ! Знаеш ли какво? Васе, ето той си ти. Гледай сега. Защо? Когато ме дадат хубавите теми и ви ги познавате. Оба. Отворих си фаулата, бе. Е, човек, нищо не ми стърчи толкова много. И това съм аз. Оу. Ау, какви зъби. Ау. Не, бе, човек. Сега, бе, няма време да го нарисувам. Господ. О, добре, познах. Нямам време да го нарисувам сега заради тебе, виж на... Много ме радва!
Човек уникален си направо. Ето те. О, Боже господи. Стига бе, човек, какво е то, ме? Ти някога ще познаеш нещо, което е нарисувано, бе. Не мога да си направим къмшика да го предаш като хората от тебе. Това е кола. Е, не, какъв е то прак на колата ми? Това как ще се движи по улиците? Не ме интересува как ще се движи, ще се движи. Като има някой легнал по улица, какво ще направи? Ще се разби цялата кола. Ще заседне. Чакай, не ме интересува. Това е комбайнер ли е? Какво е сега? Не, тук е с отворен багажник, ето така. Е, гати багажникът, това пъти по-голямо. Правим фарове. Опа, чакай, че... Какво е то фар, бе? Тихо бе, фаре. Малко прозорците ги направих наобратно, не ми обръщате внимание. Не, обърнах прозорците без да искам. Това са двете врати, ето така. Отворен е багажник, като имаме гуми. Резервно. Оп, така гуми. И хората ще ходят на море. Това е единият човек, ето така. Това трябва го познава, това трябва го познава. Чакайте, турбо малко ми развали. А той товари багажника за морето, а баща ми мен на мен товари, аз не знам какво така... Много мраза като хода на море, човек. Тук има колелца. Куфър. Ми да, куфър е. Е, къде се нормално, той се връща от море. Аз не бях на море. Еми да си бил. Отбърна се. Това бе, тупили сте. Багаж. И какво са, това рамка ли е? Кой го рисува това бе? Турбо! Мале! Как не пада бе, западащи листа бе, майко! А! Тос пък! Ма тос пък познава без да има нищо. Нарисувано е, нарисувано е. А така, турбо не спава нищо. Коле! Може би няма достатъчно дървета. Клей! Това е нещо... Алея. Алея. Турбо, това не е алея. Да. Не ме интересува. Това е чиста алея. Това е алея. Това е алея. Да беше направил вело алея, не ме интересува. Защо? Е така, защото е по-хубаво да го покажеш по този начин. Са сме във. Щът ти не говори въобще. Това е ходи го познай. Са сме в банята. А. Душ кабина. Баня, вода, душ. Абе, стига е! Шкаф. Изи, аз няма да говоря просто. Е, така ще това се е отстрани. Това е монстъра. Мали. Стига, бе. Не съм толкова дебел, бе. Абе, преди друго той... направи. Е, направи го по този начин, защото така стана тялото, защото където сме накарали. Ето това ти така става, като нямаш вана у вас. Не се сещаш. Той го познава, аз какво му направя. Какво е той? Батмен! Ватман. Е, Ватман. Със сигурност е Ватман. Как ще рейджи на двамата? Не, не. Три, две, едно. Как ще рейджи на двамата? Батман! Ама аз дори не се опитах да го напиша! Васет, сега ще ни тролне. Динамит. Ох, аз направих малко три ръце, четири, не знам. Какво е той банан, бе? Не е банан. О, много ми харесва, той е... Виж му... Телосложението. Ропе... Кейн, ме как не може да четеш и ми е смешно. Еми... Роуп? Ти пък го напиши го още на маймуница. На чист български е. Ръцете. А, горе ръцете. Върбиш какво си че на английски? Има нещо с ермалък йо. Аз нямам ермалък. Аз нямам ермалък йо, така че... Джи. Екшън. Васе, ти виждаш ли се какво правиш? Да. Дублер. Екшън. Актьор. Какъв ти актьор, бе? Това не е актьор. Това... А какво са? Не ме интересува, това не е актьор. Аз написах актриса. Кой ти е видала, че си написал актриса? Къде видя да са женски? Какво? Къде видя да имат коса и да са жени? Това е кратер, Турбо, няма какво да бъде. Това храна ли е? Поне кажи това.
Не знам. Това е някаква болест, според мен. Наденичка! Ти, так, му, чай, първо, да така. Официално, това е боб с наденица, първото което е. Боб с наденица, да? Това не е боб. Какво е това отстрани? Чиния. Чинията? Покривка? Чинията, а не каква чиния, не това, не, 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 не. Чинията е това. Не, интересува. Сега ще видите ви какво е чиния. Бе, хубаво. Ей, тупо е с 30 точки зад мен, как бе? Какво става? Аре, нарисувай нещо, бе. Черта. Така. Първо линия. Само защото, само защото сбърках една буква. Абе, хубаво, стига, бе. Устечива да се изкажа. Няма. Си изказа достатъчно. Да. О, чакайте сега, ще направим портрет на Сталин. Включвам другия монитор. А. До се му влиза в мустака. Аре, бе. Перфектен е. Монстър, аз не помня как се казваше това. Аз помниш, ако... повярвай ми. Помниш, помниш. Не помня. Джуниор. Една прекрасна течност. Това. Не, турбо... Не! Това стана като паста за зъби. Водка! Това стана като паста за зъби. Така, това е последен рунд. Знаете, че ви обичам, съжалявам много. Това да не е Карлсон, бе. Не. Какъв Карлсон? Еми с малко обърната перка, но пак. Нищо. Да, нищо, това не сте го видяли. Унази, бе, от Питър Пан. Да. Това е въздуха. Тука, тука живее на високо. Това е черна дупка, не хълпа. Тук що ви подсказах? Нищо не си подсказал. Подсказах. Железно. Летене. Шар, а такава се... Казах, че е на високо! Казах, че е на високо! Няма да участвам вече в твой клип на тази игра, защото ти си само за победата, гаден нагъл човек и ти и Турбо с неговия боб и с твоята фейчка. Хора, тя летеше! Отказахте. Тя летеше! Само аз ли правя очевидни неща, за да познават? Е, това беше очевидно, че лети! Хора, нарисувай самолет с обърнати крила, за да го познаеме, но това няма как да го познаеме. А аз имах ли как да познаят твоята наденичка? Еми... Хора, официално от може би 5 игри насам на Скрибъл, аз не съм последен. Е, а кой монстър, а? Еми днеска съм последен, кой... с такива бобове, такива феи. Ох, днес беше наистина откачено. Правихме куп ненормални неща. Все пак, макар и трудно, успях да си остана на първата позиция. Надявам се клипът да ви е харесал, ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!